Ейте хора, не ще играем Майнкрафт с херобранката Алекс. Хайде да пускаме. Ще направим специално нов свят, само заради вас. Сега ще го нарека стрим. Супер! Ще настроя няколко. И сме готови. Колко е готино да си стримър. И вие може да направите. Изчакваме малко, за да заредим. И почваме. Сега. Ура! Ще изчакаме. Сега изчакваме още маничко, за да зареди. Ето ни, в чисто новия свят. Ура, ура, ура! Супер! Сега ще си го настроя така, за да мога да виждаме нашата херобранка Алекс. И отивам да си взема нещото, което първо ще направим. Ще направим врата. Врата от стъкло. С ръчки. Ще бъде с моят любим блок от клада кварц. Сега ще ви кажа само един дисклеймър. Направил съм си Майнкрафта на български, така че може да четете. Пуснал съм субтитри, така че не се притеснявайте. Така, да потърсим още маничко и сме готови, като гледам. Не, шегувам се. Не, днес е шега. Не на шегата, че си дай 1 април. Не, няма да правим това. Ще направим малко лоджи гейтове. Ура! Това ще бъде с любимия ми блок. И като втори блок ще използваме нашите тухли. Разбира се, ще ни трябва power сигнал. Ще ни бъде от полза ръчката. И, както винаги, незаменимото нещо, редстоун. Супер! Сега да почваме. Слагам тук. Това е Not Gate. Това е Anti-Gate. Когато натиснем ръчката, каквото и да е, го прави противоположно благодарение на факъл от червен камък. Сега нека да направим втори. Факел от червен камък. Слагаме отгоре блокче, факел от червен камък и отгоре слагаме отново блокче. Това е вертикален чейн. Трябва да се сложи от тук отдолу и това трансмитва сигнала нагоре посредством редстоун точове. Внимавайте, защото работи само с нечетен брой редстоун точове. Например, ако сложим, да кажем така, тук вече станаха 4. Ще направим Anti-Gate Vertical. Anti плюс Vertical. Просто някой случай е удобно, някой случай не е. Но в нашия случай не е удобно, затова ще се придържаме към този. Да видим. Тук има малък делей заради трансмитването на сигнала отгоре надолу, но не е никакъв проблем. Супер! Ско! Да продължаваме. Следващото ще бъде малко гейтове. Истински. Олд гейта, например. Всъщност ще се направя Съжалявам хора, просто сега не ми излезе от такава. Много се радвам, че съм стример просто. Добре. Ето. Вече тук е сигналът. И също така ще взема още един блок. Редстоун лампата, моят любим помощник за точно такива хора. Слагаме ето тук. И тук. Няма анти. Може да сложите още един точно, ако искате анти. Но каква е идеята? Дори едното да е свързано, трябва и двете да са включени, за да може да включат този сигнал. Иначе не.
Дори едното не става. Направи. Сега нека да пристъпим към някои конструкции, като стики пистаните. Сега толкова гейтове, така ги прилагаме в експерименти. Това ще бъде нашия свят. Първата ни конструкция за днес ще направим chain reaction. Просто ще ми трябва тези 3 полчета. Слагаме репкавото там. Гледайте до края, защото ще ви покажа безкрайен цикъл. Интересна истината. Просто трябва да сложите така. И каква е идеята? Просто слагате така, защото когато този пистон, важно е да стига не нормален пистон, защото иначе ще остане във въздуха, а така го взима. И тук този се включва посредством редстон блока, защото той издава сигнал. Взимаме друг, който посредством него ще избутаме сигналът на там. И като цяло може да се каже, че тук сме го направили с малък дилей. Тук, както виждате, прибирането, но нищо не ни интересува за прибирането, нито нищо. Интересува ни, че сме добри в правенето на редстоун, нали? Това вече е истински chain reaction. И тук с няколко редстоун блока го правим. Но както виждате, това е лошото. За жалост сега ще трябва да свърша, но поне направихме. Ей, чакайте! Сега се шегува. Ви казах, че ще покажа безкрайен луп. Той няма да е кой знае колко различно от това, но ще ни трябват някои допълнителни блокчета. Т.е. не се. Всъщност ще ни трябва само да се досетя. И редстон ще ни трябва. Че не работи. Така. Взимаме, мисля, че стига пистон. Слагаме тук. Тук слагаме на пистона ръчката и трябва да я вдигнем. След това слагаме. И каква е идеята? Това ще направи безкрайен цикъл от натискане и излизане. Вижте. Както виждате, задължително просто трябва да натиснем и това е безкрайен цикъл. Това е, хора. За жалост това е. Като първо видео, ура! Малко бях страхлив, но ще го оправя. Чао!